Езикова гимназия Гео Милев Добрич изпрати своите абитуриенти в випуск 2016 с нощи. 145 зрелостници в красиви стилни туалети се събраха пред драматичен театър Йордан Йовков на площад Демокрация заедно със своите близки. Проливният дъжд изсипал се над града точно в часа на срещата, не помрачи настроението на младите хора. Завършващите елитното училище бяха заложили на вечерни рокли с много дантела, в бяло, жълто, синьо, бордо, различни нюанси на бежово и розово. При момчетата пък преобладаваха костюмите в тъмно-синьо и черно. Много емоции, цветя и сълзи съпътстваха празника. С радостни възгласи и настроение младежите се насочиха към мястото на тържеството. Това бяха и последните балове за Добрич тази година.